Здравейте! Днес сме тук с нашите партньори от студиото Build-Ups Creation, за да ни разкажат малко повече за своята дейност, дългите години опит, който имат в архитектурата и проектирането и, разбира се, нашето успешно сътрудничество. Представете малко повече вашата фирма, от колко време работите, от колко време се занимавате с този тип дейност. Здравейте, аз съм Александър Добрев, архитект, основател съм на Build-Ups Creation. Това всъщност е една семейна фирма. С гордост мога да кажа, че съм трето поколение архитект. Фирмата я наследихме от моята баба. Историята на фирмата тя започва от зората на новото време. 1990 година си е регистрирана, даже една от първите банкови сметки на нашата фирма беше. Но в последствие имахме известен период, в който се застъпихме, работихме заедно с моята баба, прехвърли ми занаята, така да се каже, научиха ни разни неща и после вече продължихме с моето поколение, моя кръг от хора, моя приятел Любен, който е управител на фирмата. Супер! Добре, какво ново въведе твоето поколение във фирмата? Моето поколение започнахме така, въпреки богати опит на фирмата, започнахме пак от по-ниско ниво, както си трябва в младите архитекти. Започваме с интериорен дизайн, проектиране на по-малки къщи и малко по малко така дигаме летвата и се опитваме да настигнем това, откъдето сме започнали, така да се каже. Супер! Може ли да ни разкажеш малко повече кой е най-големия и най-така проект, с който се гордее фирмата и който сте изпълнили вече? Да. Всъщност нашата фирма има историческо значение за немалка част от проектите в София, особено когато става въпрос за здравеопазване. Фирмата ни е отговорна и за Света Екатерина, и за Майчински дом, и за Националната детска болница, която за съжаление не можа да бъде построена. И може би наистина, аз съм участвал и в Света Екатерина в затварянето и в Националната детска болница. Това беше всъщност най-интересният проект, с който се занимавахме, беше когато Министерството по здравеопазването ни поканиха, за да направим заедно обемно устройствено проучване. Това беше изключително интересна задача, тъй като работихме с доктори от цяла България, които са страхотни професионалисти в това, което правят, и имахме възможност няколко месеца да развиваме тази сграда по начина, по който може да изглежда в 21 век. И постигнахме невероятни резултати, но за съжаление не стигнаха много далеч тези резултати. Но идеята има и затова, разбира се, вие имате принос. Добре, кажете ми, какво ви отличава от вашата конкуренция? Къде смятате, че е вашата сила? По какво кое по-различно правите от другите фирми, които се занимават с този тип дейност? Нещо, което ни отличава определено е това, че в крайна сметка ние все още сме малка фирма, която определено дава доста персонално внимание на всеки един от нашите клиенти. Не сме там просто за да им извършим услугата, която са си казали, че имат нужда. Напротив, говорим с тях, проверяваме дали всичко им е ясно, дали знаят какво правят, дали имат нужда от съдействие в други моменти. И в крайна сметка, това, с което мога да кажа, че сигурно ще се гордея, че никога не сме оставили клиент с незавършен проект. Защото в крайна сметка, каквото и да му се случи, винаги сме на лице да помогнем и да откликнем, за да продължи проекта напред. Страхотно, наистина личното отношение е изключително важно. Сега нека с Любен малко повече поговорим за нашето конкретно сътрудничество в платформата Дайбал. Можеш ли да ни разкажеш малко повече как разбра за платформата? Наш колега, с който имахме общ проект, реално имахме интерес да разберем той откъде намира своите клиенти, как се свързва с тях, и всъщност той ни разказа за вашата платформа. Ние решихме да разгледаме малко повечко и вече, разбира се, нямаше как да устоим и просто трябваше да си направим регистрация. Супер. Кажете ми, по принцип, как Дайбал допринася за развитието на вашия бизнес? Това, че можем да работим директно с клиенти, които могат да подберат категориите, които реално имат нужда от услугата, която имат нужда. Всъщност това помага на нас да филтрираме тези клиенти, за да можем да видим от кои имат специално нашата нужда, и по този начин определено достигат клиенти до нас, които знаем, че можем да помогнем, да съдействаме и вече да завършим техния проект. Супер! Какво ще пожелаете на екипа на Дайбал? Да продължават страхотната работа, развитието, за да могат все повече фирми като нас да се развиват.
Супер, много ви благодаря за отделеното време. Страхотно интервю.